и да не се правят на климатици. 500 конија само, во оригинален в кеш. Шматките под 500 конја да не се обаждат. Yes, Española, ¿qué pasa, amigo? ¿Dónde estás? Елате ми на старта, да ви видя колко сте мощни, колко сте мощни. Не можете като него, нямате шанс. Като моя брат Вачо, шампиона, најбаро Андо Луковиц. Никакъв шанс с најмощното Ауди А4, 500 коња, шампиона. Елате ми на старта, елате ми на Софиската магистрала. Качи на Тумен с черния кошмар, направа отсечка е Аудито са ми дарава. Те дирите. Аве манге ко старти, ка влачи в Тумене синџереса. Цяла година влага ще ви държи.